Хиляди разказани, всеки има в себе си една от тях. А ти дали я откри? Хиляди възможности не сме ли изпуснали? Да направим нещо малко, но за някой друг. Ще можеш ли и ти? Колко малки сме били за големите мечти. Бягахме излъгани и боли, бяхме сами. Колко малко ни дели от големите мечти. Бягахме излъгани, но можем да бъдем заедно, да бъдем с теб едно, да бъдем заедно. Кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. До 12 искам да броите. До 12 искам да броите. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички. Господин Пърдалаков, благодарим ви за това, че ни изпратите в салонната красота, че опитвате делиците в цената на съня, че ни разрешите реакциите в Токио и нищо, че не правим като пенсионско винеско. Знаете, тежък ви престоя в хотел Рай, заедно с тези ваши причипието нямат край. Да слушаме не може много, тръпка в нас напира. Не ви молим да не ни изпратите в тези. Извиняваме се от сърце, че никога не видяхте гора от сърце и че свидетелството на нашите тела, сякаш метал, а духовни няма. Ние по улицата Иван Александър 16 тръгнали в Пулхот, както ваши изречения изтръгнали, с гордо вдигнати глави напред продължаваме с изказвания ваши пейка да се забавляваме, защото вие сте част от нашия ученически свят, поставен в сърцата ни спомен с по-ценен най-богат. И имаме една последна молба, да изпълните една наша мечта, за нас ще бъде радост най-голяма, така че господине, Стигайте ми глас на бала! Стигайте ми глас на бала! Стигайте ми глас на бала! И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12!